Как светнаха фаровете само? Кой ти ги прави тези фарове, ще е хубаво светват? Може да бъде бе. Вие ли стоят стани, бе? Страхувам ме. А? Снимаш ли, бе? Снимам. Усиле, бе? Я усили. Усилено ли? Чакай, дъното е. Аре, по-дебело. Да. Аре, гъста заминава. По-близо езика. Дай тънките да снимаме. Готово. Вълнувай. На тънкото. Айде, стига ви толкова, Харе! Ай, браво, маска, ви тук! Експеримент!